Нещата са далеч по-прости. Човек трябва да казва не за това, което иска да каже не, и да казва да за това, което иска да каже да. Така добре, звучи простичко, но в реалния живот обикновено е адски трудно да кажем не за някои неща. Примерно там колегите ни стоварват работа и ние скърцаме се зъби, обаче нищо не казваме и я вършим. И ни е адски трудно да кажем да, като срещнали сме подходящия човек и той ни иска, обаче нашите страхове в главата пречат ние да му кажем да. Че което дойде първо, трябва да се научиш да кажеш това, което чуваш като собствен глас. Според мен първо трябва, точно така е. Отговор е много хубав и ме удовлетворява, но мисля, че първо трябва да озрееш, за да можеш наистина да си дадеш сметка за това, какво си направил. Въпроси още? Има ли? Да, кажете ли. Мен ми хубаво така максима, това 2-3 години. Това е вашето отношение. Страстта. Стъпвате така пак преработки, като присетите. Това, че се случва така доста динамика след третата година. Да. Така. Да, в взаимоотношенията има критични периоди. Третата година е някакъв такъв критичен период със сигурност, както и деветата, и така, както и третия месец. По-бързичко, да. Обаче има прекалено много шум се вдига покрай тези кризи. Те са естественото развитие на всяка връзка. Ако връзката не мине през кризата, тя не може да се задълбочи и да стане по-удовлетворяваща. Така че третата година въобще даже да не ни плаши, защото любовта не трае 3 години, това е категорично. Има изследвания вече с мозъчни скенери, които показват, че при някои двойки, 1% от двойките, има запазена страст, просто има активност в мозъка, там центровете на страстта, където са. 1%. Моля? 1%. Не, тя каза част, някакъв процент. Имаше предвид. От двойки. Било доста. Не са всички, но това са хора с 30 годишен брак и те още страстно се желаят, което се оказва, че това е възможно. Те не са късметли, защото разбра какво е си. Значи това зависи от някаква структура в мозъка, като някакви процеси. Безумно софтуер. Специален софтуер, много работа и много мъдрост и много свепознание и много труд. Ами искам да кажа, че някои хора... Късметли. Някои хора са добри във връзките по рождение. Както има хора, които са добри в бизнеса по рождение, хора, които са добри в езиците по рождение и така нататък. Има хора, не знам защо, нямам истински добър отговор за това, но така или иначе природата го случва. Някои хора са добри във връзките по принцип. Аз наблюдавам, моите баба и дядо са такива. Никой не ги е учил, те никога не са ходили при психолози. Правиха 50 години, държат се за ръце. 50 години брак. Браво. Брак. Така че има такива хора. За други хора това минава през много пъти, много опит. Някои падат, стават, удрят си главата няколко пъти, след това озряват и правят един хубав брак, който страстта си тече. Други ползват професионална помощ, променят се на 180 градуса и вече са способни да направят този тип брак. Но ако имаме този някакъв процент, който може да си съхрани страстта за винаги, това означава, че просто тези хора са се научили да общуват помежду си добре и правят нещата, които създават хармонична връзка. Добре, т.е. в първия си брак един човек не успява, но във втория категорично успява. И това не е защото не е попаднал на подходящия човек, а защото е мъдър и се е научил да се справя. Ако успее да помъдрее. Ако успее, се надяваме. На трети брак всичко ще бъде да. Не винаги е така, някой път на 8-я ден. Примерно. Историята познава случая. Ами не е въпросът в броя на браковете, въпросът е кой как се е научил. Защото и двете неща вървят ръка за ръка. От една страна, може би той е помадрял и помадрявайки вече може да си намери подходящия партньор. Да. Въпроси? Ами аз имам един въпрос. Всъщност казва, че хората най-добре помагат на другите, когато сами успяли да се справят с определени проблеми, да точно там се насочват. Кое беше, ако имало, разбира се, такова ваше предизвикателство в живота, с което вие сте се справили, за да това да бъде като
текст да се занимават с това, което правите и съответно пишете книга. Да, имало е такова предизвикателство. Всъщност, моите родители, колкото и да са любящи, аз съжалявам, че не могат да са тук, наистина ще да бъде огромно удоволствие, но колкото и да са любящи, винаги много са се съмнявали в мен. Те са съмнявали в себе си най-вече, в собствените си способности, макар че са изключително интелигентни хора.